Категория Бизнес. Зоя Паунова, изпълнителен директор AstraZeneca, изпълнителен директор на шведско-британската фармацевтична компания AstraZeneca за България от 2000-та година. Завършва фармация в Медицинската академия в София със специализация организация и оптимизация на фармацевтичното дело. Има диплома от INSEAD, Франция. Специализирала в Великобритания и Съединените американски щати. Заместник-председател на Българския форум на бизнес лидерите и председател на Асоциацията на научно-изследователските фармацевтични производители в България. Дора Стрезова Николова, изпълнителен директор Данон България. Опитвам се да бъда търпелива, толерантна и обичаща не само към децата си, а и към хората, които срещам. Това не винаги е лесно и понякога си мисля, че това е едно лично геройство. Наистина най-любимият ми герой е Малкият принц. Другия любим герой, който особено напоследък ми стана още по-любим, е Мечо Пух с неговата чиста душа и добро сърце. Бих отишла в бъдещето, за да мога да видя как света може да се справи с някои болести или някои непреодолими в момента проблеми и да се върна обратно, за да мога да донеса това знание в днешния ден. Ивет Григорова, основател и президент Ивет Фешън. Лично аз, как съм учила децата си да бъдат добри, да бъдат герои, според мен това не се учи, това е примера на родителя, това се възпитава. Децата, за да станат, когато пораснат герои, според мен причината е да ги обичаш. Колкото повече любов им даваш, толкова по-качествени хора стават те в бъдеще и се превръщат в истински герои. Милена Драгийска-Денчева, изпълнителен директор Lidl България. Смисълът на добрите дела за нашия живот е те да ни направят духовно по-извисени. Не го казвам, за да бъда високопарно, тъй като сме в интервю, а защото дълбоко вярвам, че доброто дело наистина е акт на сърцето и на духа и то придава смисъл на абсолютно всичко в живота и на нещата, които правим. Иначе казано, това е най-голямата ценност на човешкото съществуване въобще. Имам един личен герой, който не е всеки ден за щастие. И това е едно момче на име Орлин, което ме спаси от отдаване, когато бях на 5 години. Мила Маречкова, изпълнителен директор British American Tobacco България. Моята скрита суперсила са хората около мен, моето семейство, екипа ми в работата и мечтите, които имаме заедно и коража да ги постигаме. За добрия герой няма значение дали е жена или мъж. Аз вярвам, че всеки човек може да бъде супергерой. И все пак, ако Батман беше жена, щеше със сигурност да е по-красив. Важно е добрите дела да се вършат, независимо дали са анонимни или не са, но все пак е хубаво да получават признание и насърчаване.